Да, малко пак обикалям. Дали знаеш. Аз се чуем после, че сега съм на едно уникално място и ще снимам. Ще гледаш серията, естествено. Айде до после. Здравейте, скъпи приятели! Извинявам се за краткото прекъсване, просто се наложи да вдигна телефона. Случва се понякога да ме прекъсна докато снимам, но така е. Просто се интересуват хората къде обикалям. А сега, нека да видим и къде се намирам. Това е единственият скален релеф в Европа от периода на ранното средновековие и е обявен от ЮНЕСКО за паметник на световното културно наследство. Точно така. Намирам се при Мадарският коник. Уникално място. Ако това, което правя, ви харесва, може да ме подкрепите с един лайк и да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили. Така ми помагате изключително много и разпространявате проекта, който съм захванал. България на един клик разстояние. А сега към епизода. Здравейте, приятели! Намирам се в Мадара и отивам да посетя Мадарския коник. Точно така. Брошура на входа, QR код. Сканирате и получавате информация докато ходите. Дигиталната ера. Мадарският коник е средновековен барелев, изсечен на отвесна скала близо до село Мадара в североизточна България. Много зависи от къде идвате, така че времето, което ще ви отнеме с кола, е различно. Тази поредица от серии е с локация град Шумен като отправна точка, така че до коника се стига за 20 минути. Силно ви препоръчвам да планирате няколко дневен престой в града, ако имате тази възможност, разбира се, защото в района има адски много обекти, които може да разгледате. В близост до Мадарския коник се намират и археологическите резервати на средновековните български столици Плиска и Преслав, които ще посетим в предстоящите серии. Мадарският коник е основен символ на обхващащия серия обекти с религиозно, културно и военно предназначение Национален историко-археологически резерват Мадара. Той се намира близо до едноименното село Мадара на 18,2 км от Шумен, но в по-голямата си част се разполага на територията на община Каспичан. Мадарският коник е открит за съвременната наука и описан за първи път през 1872 година от Феликс Канец. Добре, докато все още не съм почнал да пъшкам. Долу ще ми трябва да ви рече. Символична цената естествено, както на повечето обекти, да не кажа всички до сега, на които съм бил. 5 лева е. Добре, започва вече малко изкачваме. Има два маршрута. Този, който е по-полегатия, ми обясни жената, че е по принцип по-добре, защото може да видите много повече неща. Сега отивам към пещерите, след което ще мина към Мадарския коник. Полегато, колко да е полегато. Взех се задъхам още от сега, пък това не е добре. Уж спортуваме това. Природа. Добре, както и да е, отклоних се малко. Добре, повтарям. Къс маршрут, който е много стръмен, директно към коника. И втори маршрут, който е полегат и минава през други неща, които, ако искате да видите, е добре да минете през него. Аз, разбира се, ще мина през всичките неща. Цялостно. Трасето каза, че се взима за около час и половина-два според ходенето. Предстои да видим дали е така. Обръщам да видите веднага за какво става въпрос. Там е към пещерите. Мисля, аз минавам естествено по дългата пътека, а тук е директно разклонен за конника. Така че сега първо отиваме до пещерите. Хубаво е да го имате предвид. Аз също го имам предвид, така че внимавайте. Уау! Доста внушително, наистина. Доста внушително. Сега да ми филма тук. Може би си има това предвид подпадащи камъни, не знам, но наистина гледката е доста внушаваща. Я пробваме за мащаба да добия някаква представа. Огромна е. Ето следващата информационна табела. Мисля да влезна вътре. Ето тук горе може да видите как са обезопасени
поне основния участък с мрежа. Даже сега ще зумна да се види. Как се вижда, ето е мрежата. Там горе също. Така, сега влез там долу да видим за какво става въпрос. Внимавайте, защото няма точно обособени стълби. Преминавам, разбира се, на светкавица и влизам. Това е малката пещера. Продължаваме. Ето и голямата пещера, информационната табела за нея. Ето там има една много хубава табела, която казва не ходете по зидовете. Заслужава се според мен да се види задължително това нещо. В подножието на скалите има голяма пещера, наречена пещерата на нимфите, където в древността траките са почитали своите божества. Доста внушително. Вау! И има акустика, между другото, не знам дали се усеща. Вау! В резервата са открити праисторически култови фигурки и оброчни плочи, посветени на трите нимфи на Зевс – Херакъл, Дионис, Кибела, на тракийски конен герой Херос и други. Не знам каква друга дума бих могъл да използвам. Вау! Ето, че имаме и горски обитатели. Ето е катеричката. Оп, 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 оп. Още съм до никъде, а вече съм в пот. Какво е това? Скален параклис. Добре. Така, ето го и него. Добре, това е другата пещера. Нека да влезем да я видим. Също с едно наум, във връзка с табелата. Ето е пещерата. Ето е строихата под вече. Тя и по тениската ми се вижда. Добре, тръгвам към конника, за което всъщност съм дошъл. Разбира се, подробното изучаване на релефа изисква скеле, каквото е издигнато през 1895, 1905 и 1954 година. През 1905 година е изготвена гипсова отливка на релефа. Този исторически паметник представлява скален релеф, барелеф, изсечен през 8 век след Христа, върху отвесна скала на височина 23 метра. А стръмни стъпала вляво от него водят до Мадарското плато, до което ще стигне малко по-късно в серията. Табелката. Оп. Айде. Така. Стигаме и до скелета. Ето. Оп. С конника. Я да видим. Еха. Абе, аз през цялото време си мислех, че мога да се кача на скелето, но така като гледам, май, няма как се кача на това скелето. Ей, града. Това не мога да се кача на скелето, обаче мога да направя друго. Да видим дали някой се досеща какво мога да направя. Започвам. Релефът представлява триумфиращ владетел и днес най-широко се възприема като символ на мощта на първата българска държава. Детайлите определят датировката и подкрепят най-признатата теза за прабългарския произход на релефа, свързваща изображението с хан Тервел. Околните надписи са на гръцки език и съобщават за политически и културни събития в взаимоотношенията между България и Византия от 705 година през целия период от 8 до 9 век.
Надписите споменават директно или с отправки в летерите Тервел, Юстиниан II, Кормисош или Кормисош, няма представа как е, и Омуртаг. Барелефът е свързан с създадения от Омуртаг голям култов комплекс на терасата под скалите, включва светилище, капища, дворцови жилищни сгради и други постройки. Възможно е Мадърският коник да е паметник с много по-древен произход и да е претърпял съответното адаптиране за новите цели през по-късните културни периоди. В полза на това съждение са и петрологичните изследвания, според които лъвът в релефа е направен по-рано от кучето, а конят е преправен във времето. Размерите на изображението са 2,6 метра във височина и 3,1 метра ширина в основата. Изобразява конник, лъв, куче, орел и надписи на гръцки език. Конникът е в ход надясно, в близка до естествената големина и с връхна дреха до коленете. Както се вижда, с лявата си ръка държи юздите на коня, който е възседнал, а с дясната ръка хвърля късо копие върху поварения под предните крака на коня лъв. Зад гърба на конника личи високо облегало на седло от източен кавказски тип. Десният крак на ездача е пъхнат в стреме, а на гърба си конникът носи кълъв за лък. Върху забитото в лъва копие личи знаменце, а зад коня има тичащо ловно куче. Отдясно, над главата на коня е изобразен орел с разперени криле. Композицията, символизираща победата над врага, напомня триумфалните сцени в релефната пластика на иранския изток и античните художествени традиции на тракийски конник. Професор Веселин Бешевлиев предполага, че надписът може да стои във връзка с името Аспарух. Интересен и важен е надписът на Омуртаг, открит при езическото светилище в подножието на Мадърския коник. Единствено в него е съхранено директното споменаване за върховният бог на прабългарите Тангра. А сега, скъпи приятели, ще се насочим към скалната стълба с 386 стъпала, която изкачва Мадърското плато. Абе, има. Нека да няма. За малките деца е им прецедентен, не знам. Аз не бих довел малките тук. Особено на този етап. Между другото, долу се сещам, че като се върна, ще посети заведението, което е точно преди входа. Трябва да има чекембе. Самото плато се издига в южната част на източно-дунавската равнина, като представлява най-северната и най-високата част на Провадийското плато. Изкачвайки тази стълба, скъпи приятели, ще стигнете до Мадърската крепост Матура, която е късно антична, средновековна и османска крепост. Спомената е като Матура при превземането от османците, както и по-късно в прохода на Владислав Варенчик през 1444 година. Резултат от качването ми. Вярно качих с 10 минути, обаче си хвърлиш. Честно. Използвам веднага да дам пример, че може би да го направите. Другото възрастната жена, която видяхте, мисля, че ми каза, че на 83 ево за което. Мисля, на моменти стълбите бяха страшно стръмни, не преувеличавам въобще. Така че не знам как се качила. Ево, браво. Ето информационната табела с кратка информация. Гледката е уникална, наистина струваше си изкачването от тук догоре. След малко пускам дрона, за да направя цялостна обиколка на района. Крепостта просъществува от 1386 до 1388 година, когато е била завладяна от османците. Има форма на неправилен триъгълник с порта към северната страна. Зидовете на крепостта са високи, изградени от дялан камък. Вътре се забелязват и основи на църква. Изградена е на Мадърското плато, на обособен от природата скалист нос. Има формата на неправилен триъгълник, както следва: северна страна 97 метра, източна 140 метра и западна 180 метра. Както се вижда, крепостен зид от запад няма, защото е използван отвесният около 130 метра склон на Мадърското плато. В средата на северната стена има вход, фланкиран от две петоъгълни кули. Входът има от две врати, една спускаща се и една двукрила. Наистина внимавайте тук. Това е над пещерите, внимавайте, защото няма никакви мрежи, не е обезопасено и е буквално отвес.
И така, крепостта свършва до тази част. Общо, съдейки по записа, 2 минути и половина от горната част на крепостта до долната част на крепостта, където се явява всъщност там пещерите долу, под нея. На 29 юни 2008 година, след проведена национална анкета, Мадарският коник е обявен за глобален символ на България. Ако искате да посетите археологическият резерват, имайте предвид лятното работно време, което е от 8 до 7 и зимното работно време, което е от 8 до 4. Също така не забравяйте, че на туристическия обект се поставя печат, удостоверяващ посещението, съхраняван в хижа Мадарски конник. Добре, няма само гимбала, няма смисъл. Просто трябва да слизам надолу, така че отдолу ще е после някой друг коментар. Така, с доста бърза крачка вече съм при конник. Ето го. Там, дух. И за разнообразие, сега ще ми е по кратки път. Ето, хоп, надолу, там, стръмни. Така свикнахме с слизането, така че действаме. Не е чак толкова зле. Но поне направих един така всеобхватен тур на местността. Нямам търпение да се наливам с някаква студена кола или нещо студено, защото съм пресъхнал. Ай, някакъв пек на всичкото отгоре. Слагаме на уволнение, което значи, че почти сме в финала. И май всъщност уволнението беше така. Добре, скъпи приятели, това от мен беше много приятно, че успях да ви разведа на това място. Надявам се да го посетите, надолу ви е харесало, особено как съм го презентирал. Гледките бяха уникални, мога да го кажа със сигурност и... какво да ви кажа? Следвайте ме за повече съвети. Това беше за другия канал. Готварския. Така, моля, subscribe, like, share. Нали? Чао и до нови срещи!